това свое съпоставително видео ще направя един експеримент, в който ще съпоставя Sony Xperia XA Ultra и друг телефон. Общото между двата е, че единият и другият са с камери с предна светкавица, която в случая няма да активираме. Можете да видите какво представлява камерата, т.е. светкавицата на камерата на Sony в нашето видео ревю. Тук ще направя една съпоставка, слизайки по стълби, тъй като Sony има оптична стабилизация на изображението, доколкото другия телефон няма. Всъщност Sony е един от двата смартфона, които в момента се предлагат на пазара и имат подобна стабилизация. Другото нещо, което ще усложни снимките, е, че ще мина от сянка, през шарена сянка, в много ярко слънце. Първо ще слезна по стълбите, после ще се кача по тях. Сигурно ми прави впечатление, че Sony снима доста по-широк кадър. Това е тъй като камерата му е с 88 градусов ъгъл на обхват, т.е. Wide View Angle. Така, време е да слизам. Телефоните са един до друг, абсолютно еднакво стоят. Надявам се да не падна. Наблюдавайте цветовете между двата телефона. Ето сега излизаме на слънце. Даже ще застанем на много ярко слънце, ще се завъртим. Погледнете цвета на кожата ми. На единия се вижда, че тя става доста по-различна от оригиналната. Нямам чак такъв хубав тен. Сега е време да се кача по стълбите. И отново съм в шарената сянка. Можете да направите съпоставката, очакваме коментарите ви. Кажете кой от двата видеокадъра ви е харесал повече. В случая двата не са на едно и също видео. Можете да намерите линк към втория в описанието на Sony и линк към Sony в описанието на първия смартфон. Още интересни клипове можете да видите в Digital.bg. Всеки ден пускаме по един нов, доста интересен. Това от мен. Чао за сега!